Здравейте, приятели! Аз съм хаштаг Даниела БГ. Аз съм хаштаг Вали БГ. И добре в канала ми. Днес ще имам видео, влог, фен среща. Но няма да ви кажем с кого. Вече ще видим, щом сме там. На Валерия известна. Да, вече е втора част. Вече сме в Мол Варна с Валито и Галито. Гали. И сега отивам към Изабел. Да, ще ходим на фен среща. Прави клип? Да. Здрасти! Това е Изабел и сега сме на нейната фен среща и тя е супер. Ние сме фен среща ми, абонирайте за канала ми и за техния. Готови ли сме? Да. Ако ви хареса клипа, дайте палец нагоре, абонирайте за канала ми и много благодаря, че събрахме 143 абоната. Се надявам да съберем още повече. Изабел беше прекрасна, много ти благодаря. Абонирайте се на нейния канал и чао, обичаме те. Все така прекрасна бъди.